България. Тази година така правим и понеже е по-трудно в София да се съберете всички, упълномощени сме да занесем по места на ветераните медалите. Сега заповедта е от нашия председател, но ние като сме дошли тук и като има хора, които с тази мисия дошли, те ще прочитат заповедта и ще ти връчат медала. А ние ще те поздравим. Всичко, което се направи, е добро. Така е. Така е. Трудни времена живеем, ама вижте мъдростта. Заповед на председателя на Съюза на ветераните от войните на България. Номер 12 от 17 април 25. Съдържание. Относно удостояване с юбилеен медал 80 години от победата над хитлерофашизма 1945-2025 година. И в заповедта е описано, че сте награден. С тази заповед се обявява решение за юбилеен медал 80 години от победата над хитлерофашизма и да бъдат наградени ветераните от Втората световна война. 41 ветерана са описани в тази заповед. Вие сте под номер 5 Иван Кънев Железов, град Карнобат, област Бургас. Това ви е заповедта. Това е сертификата на медала и самия медал. Изказвам благодарности. Заповядайте. Можеш ли да го закачиш медала? Той не вижда. Ето, заповядайте медал. Да му го закачали? Да се